Докато Европейската централна банка продължава да покачва лихвите, тенденцията според автомобилните експерти е за бавно покачване и на цените на лизинговите автомобили. Има ли логично обяснение за това? Как да си обясним какво се случва на пазара на автомобилите у нас? Сега ще говорим с Калоян Желев, автомобилен експерт. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Има ли нещо... на зрителите на България On Air? Има ли нещо такова с това покачване на лихвите, новите автомобили? Вие като човек от сектора, как си го обяснявате? Да, има. Връзката е пряка. В Западна Европа цената на лизинговия ресурс вече е в високите едноцифрени стойности. Лихвите имам предвид. У нас, доколкото разбирам, нивата са малко по-ниски, но въпрос на време, на някой друг месец, е те практически да се изравнят. Така че финансовия ресурс поскъпва, това е факт. А това защо се прави? Има ли някаква логика? В крайна сметка говорим за новите предимно автомобили, по-луксозните, както ги наричаме. Дали става дума за нови или употребявани автомобили, в случая няма значение. Има значение каква е цената на банковия ресурс. Както вие самите казахте, Европейската централна банка повиши лихвите, което автоматично се отразява и на цената на всички финансови услуги. Това е нещо, което с известно закъснение ще стигне и до нас, така че логиката е финансова, не е автомобилна. И тук, като ни казвате, че логиката е финансова, не автомобилна, но все пак само при нас ли така ще усетим по-осезаемо това поскъпване или не, и в цяла Европа? Не, това е европейски феномен. По-скоро ние сме изоставащи и догонващи в постигането на тези нива, а те са водещи. Така че, както вече казах, е въпрос на време да достигнем и ние тези нива. До няколко месеца означава до края на годината ли, да, че може вече да го усетим? Най-вероятно да. Разбира се, нямам претенциите да бъда финансист и да дам тази информация отвътре. Можете да извикате някой от работещите в сектора, които ще ви кажат повече и по-достоверни неща по темата от мен. Но вие може да сте ни полезен с нещо друго, което е свързано с пазара на автомобилите у нас и какво точно се случва. В крайна сметка, какви са наблюденията ви? Нови коли, употребявани електрически автомобили, които като че ли започват все повече и повече да бъдат прокламирани в Европа. Дори има отстъпки за това хората да си купуват електрически автомобили. Все пак говорим за зелена икономика, за екологичен начин на живот. Да започнем поред. Българският автомобилен пазар е силно раздвоен между нови и употребявани автомобили с тежък акцент върху употребяваните. Съотношението на продажбите между нови и употребявани автомобили е приблизително 1 към 7, 1 към 6, 1 към 7. Това е исторически устойчив феномен, който се дължи на покупателната ни сила, на ниската ни покупателна сила. С времето българският автомобилен парк старее. Средната му възраст, която за съжаление ние дори не можем да измерим така, че да получим достоверни данни, които да стават за външна употреба, е някъде в порядък 20 и нагоре години, което е най-високата средна възраст в Европа. А иначе българският автомобилен пазар тази година расте. На път сме, вероятно, до края на годината да достигнем нивата от 2019 година, пред пандемичните нива. Това обаче само по себе си не променя никакви тенденции. То е просто едно компенсаторно възстановяване и наваксване на натрупано търсене от тези периоди. И поради затруднените компонентни доставки и много дългия срок на доставка на автомобили, ние виждаме в момента по отношение на регистрациите един ръст, който обаче е явление подлежащо на изчерпване. Тази тенденция подлежи на изчерпване, така че до година ще бъде интересно да видим какво ни чака. А колкото до стимулите, електрификацията, декарбонизацията, това е много голяма тема, която не бихме могли да обхванем дори в едно предаване. Но може би само да кажем, че електрификация и декарбонизация не са непременно синоними. Истина е, че в обществения разговор до голяма степен се поставя знак на равенство между двете, а взаимоотношението е доста по-сложно. Защото въглеродният отпечатък на електромобилите е по-малък от тези на традиционните, на конвенционалните автомобили, но не толкова, но преимуществото не е толкова голямо и проблемите, които те създават, са не по-малки от тези, които решават. Така че ние, изоставайки и от тази тенденция, ще имаме пред себе си тежката задача да проведем един обществен разговор и да анализираме истинските ползи в нашия български национален контекст.
Защото копирането на едни или други решения и механичното пренасене от там тук е невъзможно по простата причина, че обстоятелствата са много различни. Не значи, че тук ще е работещо. Именно. Хубаво е обаче ние най-после да започнем да водим обществения разговор какво правим изобщо с моторизацията в България, с мобилността, както искате я наречете, защото България има парк от около 4 милиона автомобила. А ако трябва да го кажем възможно най-кратко, нека да си дадем сметка, че на практика автомобилите пренасят на колелата си обществените ни отношения. Те пренасят огромното мнозинство от пътниците и товарите. И качеството на тези колела има пряко отношение към качеството на обществените отношения, които пренася, към крайния резултат. Поправете ме ако бъркам, но досега не съм чул в България да се провел качествен, смислен, обществен дебат за това какво е състоянието ни и къде бихме искали да бъдем. Защото отговора на въпроса ще се електрифицираме или не и изобщо какво ще правим е следствие от отговора на по-големия въпрос на къде се движим, как искаме да изглежда българския автомобилен парк, какво да е качеството на автомобилната екосистема, как да интегрираме колите в обществото, ако ще е погледнато по-философски. Отговаряйки си на този въпрос, ние ще започнем да търсим отговорите в различни посоки. Господин Желев, обаче ние не очакваме ли да получим тези отговори от Европа, от Европейския съюз, да почерпим опит от там и след това, както вие казахте, някои от тези решения да ги пренесем тук в България, независимо от това дали са приложими или не. В последните 34 години аз не съм видял някой от Европа да ни съветва по специфични български автомобилни проблеми. Простата причина е, че в чисто количествен аспект ние сме невидими на автомобилната карта. Но ние по отношение на електрификацията имах предвид за това. По отношение на електрификацията също. Това, което ние тук правим като продажби на електромобили е в рамките на статистическата грешка. Имам предвид количествените, не качествените показатели. Така че интерес към България отвън би могло да има, ако ние сме по-големи, по-силни, по-богати, по-перспективни, а това е наша домашна задача. Те няма да я свършат вместо нас, така че никой, нека да го кажем така, никой няма да ни внесе съвет отвън. Ние сами трябва да създадем концепцията къде сме и къде бихме искали да отидем. Ако тази ситуация решим, че ни харесва, нека да я запазим. Но да знаем защо и да има мотивиран отговор на този въпрос. А ако не ни харесва, да знаем на къде е посоката, която излизаме от нея. А в момента аз такъв разговор не виждам да се води. Да, казвате, че няма такава стратегия, ясен план. А какви са автомобилите, които имаме у нас? Защото някой ще каже, аз по улицата виждам луксозни автомобили, които струват стотици хиляди левове. Да, виждаме и коли, които са на повече от 20 години, дори такива, които са пред блоковете, занемарени и стоят там и вземат паркоместа. Имаме такива сигнали в Help, нашата платформа за сигнали. Какъв е автопарка на България? Защо това, не което вие цитирате като впечатление и то от София, отразява нашите бедностни диспропорции. Виждате от една страна малко наброй, но много впечатляващи коли, които отразяват едно много тънко индивидуално потребление, което не се вълнува от цената на придобиване. За тях няма толкова скъпи коли. От друга страна, виждате масово по пътищата да се движи автомобилен отпадък на практика. В много голяма степен това са автомобили, които не биха минали никакъв технически преглед никъде извън България. Това също е част от диспропорцията, за която говорим, защото в София концентрацията на продажба на нови автомобили е много висока. Близо 60% от продажбите на нови автомобили са в София. Спокойно можем да кажем, че българският автомобилен пазар дели София на останалата част от страната. При употребяваните автомобили не е така. Там нещата са доста по-балансирани, именно това отразява разликата в доходите. Така че скъпите и бляскави коли, които виждате в София, са една много, много малка част от българския автомобилен парк. Карайки страната в други градове и в други региони, виждате съвсем друга гледка. Господин Желев, имаме ли обаче някакъв проблем с доставките на новите автомобили? Знаете, по време на COVID-пандемията сериозен такъв проблем имаше. Обсъждали сме го и ние тук в нашото студио. Сега има ли такова забавене? Чака ли се дълго, когато трябва да получиш автомобил? Такова забавене има, факт е. Както е факт и, че сложността на ситуацията постепенно се облекчава. Този проблем постепенно се решава. Истината е, че такъв тип проблематика няма бързи и лесни решения, които да имат моментален видим резултат. Но също така е факт, че в сравнение с преди две години ситуацията е доста по-добра.
облекчена. По тази причина вече и сроковете на доставка са по-кратки. Колко да очакваме? О, имаме това ли е такова... много трудно да се каже. Не бих обобщавал, защото има много големи разлики в рамките дори на една марка, на един производител. Какво да кажем за такова голямо разнообразие от производители, които на всичкото отгоре са разположени в различни държави, в различни не региони, да консумират различна проблематика, за да могат да решат проблемите с доставките си. Така че много трудно, на границата на невъзможното да се обобщава, но един феномен, който прави впечатление е, че в Западна Европа вече се достигна горния праг на така наречените ранни осиновители на електромобилната технология. Това са първите ентусиазирани собственици на тези автомобили, които не се вълнуват от недостатъците им, те по-скоро се вълнуват от идеята, от концепцията. Това са идеалистите, да ги наречем така, или те обичат да гледат на себе си като на прогресисти. Тази тънка прослойка е пред изчерпване и оттам насетне търсенето започва да спада, което пък увеличава наличностите на доста от електрифицираните автомобили. Това е феномен, който се наблюдава напоследък, като си говорим за недостиг на компоненти и за срокове на доставка. Така че динамиката е много разнообразна. Векторите, в които се движи, са изключително противоречиви и също много разнообразни. И ние наблюдаваме в крайна сметка по един или друг начин последствията от тяхното действие. Мисля, че успяхме да надникнем съвсем малко, така да кажа, под капака на автомобилите. Имаме още теми за разговори. Благодаря ви много за това участие. Благодаря ви.